И здравейте хора! Днеска ще ви покажа един мап, на който можете да загрявате на различни турнири и работи, ако искате, нали, да станете по-добър. Дори да не играете турнири, пак става. И си е доста добър този мап и винаги ще загрявам на този мап. Така, първото нещо, което загряваме, винаги отиваме на ето тези работи. И аз тук се загрявам. Това не знам защо е тук. Ама... И тук се загрявам различните работи. Даже понякога ги ресетвам. Е така. За да ми е по-трудно, защото това е мега изито, тъй че... Опа. След това ще ви покажа един по-брутален, много по-брутално нещо, което може да ви намали дилея. Ако не сте го направили до сега. Аз не ги загрявам тежките, като загрея това. Да кажем, че тук сме загряли, нали? Така. Идваме ето тук, на ето това. Така. Опа, тук го мислех, не знам защо. Воу. Малко ми лагна. Има доста голям дилей. Така. И след това, като загреете, мисля, че това беше. What the fuck, какво направих, бе? Само тук да видя къде имаш фрибилд. Ето го фрибилда. И това ще е клипа, да. Показах ви малко мапа, приятели. И това е. Айде, чао.